космоса. Позиция номер 4. Мира Бъчварова, дизайнерката, която ни шокира 100 лет от Луната. Един човек от един бар излезе, подаде се, имаше един зъб тук и каза: "Вау, тази жена е с някакви найлонки." Абе, неловко е. Седиме, гледаме 5 минути и не знаем какво. Да. И защо го гледаме? А какъв е въпросът? Това са стенени ленти, плетени от копринени буби на Хавайде, които са само там. Мисля, че бубите са само в нейната глава. Мира винаги е имала доста смела и екстравагантна визия, но не подозирахме, че някои от туалетите имат извънземен произход. Също така от космически буби, които живеят на Луната. И на Луната, и на Хавайте си. Са това си зверска миграция на тия буби. Със сигурност нещо е стигнало до нея от Луната. Не знам дали са тези ленти и бубите. Космически буби ние не знаем дали има. Не знаем само за нестандартни буби. 2000-те, края на 90-те години почти няма човек, който да не е влизал в местната бакалия и да не е преминавал през тези лунни ленти. След това видео имаме само два въпроса. Как да се здобием с ленти от Луната и колко излиза доставката? Всичко е наред. Шапката е топ. Между другото, това наистина много ме впечатли. Абе, авангарден. Колко да си авангарден, да е идиот. Всяко нещо е някаква граница, малко или много. Всеки гласнове да си каже прабаба ми, на някакви номерата им са малко по-крайни. Поздравяваме Мира за смелите стайлинги. Само я молим да внимава да не завъди от тези космически буби и на Земята, защото хлебарките са ни достатъчно.